След като вчера директорът на приходната агенция обяви, че се правят проверки на фирмите на Ивелин Михайлов от партия Величие, днес дойде и отговор от самия Михайлов. По думите му, задълженията към държавата на неговите фирми са декларирани отдавна, което автоматично означавало, че няма как да крие доходи. Тези задължения ще ли да бъдат платени в най-кратък срок, а ако не са, то НАП може да продаде активите на фирмите и така нямало да има щети за бюджета. Михайлов заяви, че проверките срещу него не са случайни. Това са оперативни задължения към държавата на фирма, която работи. Всяка фирма, когато оперира, тя е на свободния пазар. Тя има средства, приходи, разходи, спрямо които плаща своите разходи тогава, когато приходът отговаря на разхода. Те декларират всички осигуровки, всички данъци. И когато ние имаме да плащаме нещо към държавата, ние го плащаме в момента, в който на нас не е удобно като бизнес. Но като кажа на нас не е удобно като бизнес, не да се ходи, ние не сме ходили на почивка. През периода, през който дължим парите, ние имаме 23% лихва, които пари отново отиват в държавата. Самата фирма през това време, тя плаща определени задължения, нови, които идват, и тя де-факто плаща старите, те винаги идват нови. Или тук постоянно има един поток пари, които влизат в държавата, а ако фирмата фалира или бъде недобросъвестна, това, което ще случи, НАП ще продаде задълженията и държавата ще прибере приходи. Срещу нас има огромна кампания и нали, нашата информация е, че тази кампания идва от три места. Това са Иво Прокопиев, Бойко Борисов и Делян Пеевски. И аз нямам друг избор, освен да затворя фирмите, да уволня хората и вижте, това е те, които искат. Да обезлюдим района, за да могат да си го ползват.